Биологичното разнообразие в горите на България. Известно е, че територията на България се характеризира с високо ниво на биологично разнообразие. Това е резултат от благоприятното стечение на различни обстоятелства и действието на различни фактори. Като по-важни причини за наблюдаваното днес високо биологично разнообразие могат да бъдат очертани три. Първото е южното географско разположение. Южно в рамките на Европа, разбира се. Страната ни е разположена грубо между 41-я и 43-я паралел и в резултат на това климатът е по-топъл в сравнение с по-северните части на Европа. Така на единица площ достига по-голямо количество слънчева енергия, което е важен фактор за живата материя. И това е било и причина територията на Балканския полуостров и на България включително да остане практически незасегната по време на последните заледявания, а последното заледяване в Европа е приключило преди около 12 000 години. Друга важна причина това е разнообразния релеф. Територията започва от морското равнище и достига до над 2900 метра надморска височина в Рила и Пирин. В комбинация с първия фактор, това създава изключително разнообразие от екологични условия, предлагащи ниши на най-различни живи организми. Третата причина за високото ниво на биологично разнообразие е кръстопътното разположение на Балканския полуостров и в частност на България. В резултат на това, нашата страна изпитва влиянието на различни биогеографски региони. От североизток се проявява влиянието на степите. От северозапад проникват континентални и планински елементи. От юг, главно по поречията на големите реки, се проявява влиянието на Средиземноморския биогеографски регион. И от югоизток на Западна Азия, главно Мала Азия, Кавказ и Близкия изток. Тези и някои други по-второстепенни фактори, като например закъсняла индустриализация, традиционно земеделие и други, са причина днес биологичното разнообразие в България да бъде едно от най-високите в Европа, отнесено към площта на страната. И значителна част от това разнообразие има за свой дом горите на България. Те, освен че заемат повече от 1/3 от територията на страната, са сравнително по-слабо повлияни от човешката дейност в сравнение с други територии, като например урбанизираните райони и агроландшафтите. В популярната представа биологичното разнообразие се свързва преди всичко с видовото разнообразие. Но всъщност това понятие е много по-сложно, много по-натоварено с информация и включва разнообразието на проявление на живота на различни съставни, структурни и функционални иерархични нива. Такива нива са, например, разнообразието в рамките на видовете, което е всъщност генетичното разнообразие. След това разнообразието на видово ниво на дадена територия, наречено алфа разнообразие. Разнообразието на съобществата. Когато разнообразието на съобществата се разглежда по протежение на някакъв екологичен градиент, тогава е прието то да се нарича бета разнообразие. И още на по-високо иерархично ниво се включват и елементите на ландшафта, като релеф, скални образования и други, които формално погледнато не се отнасят към живата природа, но оказват силно влияние върху биологичните комплекси и върху биоразнообразието. Опазването на биоразнообразието в световен мащаб придобива ново значение от 1992 година, когато в Рио де Жанейро се провежда една световна среща на върха. Тогава на тази среща се поставя като едно от най-големите предизвикателства пред човечеството опазването на наличното биологично разнообразие. Или полусериозно казано, ако преди това биоразнообразието е интересувало повече изследователите, след това този термин влиза в устата на политиците, от него се заинтересуват всички, а най-важното започват вече да се подкрепят и финансират различни дейности
свързани с опазването на биологичното разнообразие. Задача на изследователите е да се характеризира наличното биологично разнообразие на различните иерархични нива. Това включва приложение на специфични методи за събиране на информация на терена, следвано в някои случаи от допълнителни лабораторни изследвания и накрая приложение на математико-статистически методи, за да се получат обективни числови стандартизирани оценки на биологичното разнообразие, което пък да позволи сравняването на различни територии или пък сравняването на една и съща територия след определен период от време и така нататък. Вътревидовото разнообразие, освен с традиционните таксономични категории като подвид, разновидност и така нататък, се измерва обективно с генетичното разнообразие. Емпиричните изследвания са показали, че генетичното разнообразие в трите южни полуострова на Европа е значително по-високо, отколкото е в по-северните части на континента. Това е илюстрирано на двете фигури, в които на дясната фигура е показано генетичното разнообразие при обикновения бук. Ясно се вижда как Средна и Северна Европа се характеризират с ниска степен на разнообразие. Отделните кръгчета изразяват така наречените хаплотипове, един клас генетични маркери. Вижда се, че картината е еднообразна в Северна и Средна Европа, докато в южните полуострови, и особено на Балканския полуостров, разнообразието е много по-високо. Това се отнася и за други видове. В ляво на фигурата са представени резултатите от изследване на обикновения гавър на Балканския полуостров и в близките региони и се вижда отново, че генетичното разнообразие е значително по-високо в рамките на Балканския полуостров и включително и в рамките на България. Това се дължи освен на другите фактори и на факта, че полуостров е останал почти незасегнат от последните заледявания и местният генетичен фонд е бил запазен. През последните 2-3 десетилетия на няколко пъти е правено обобщение на изследванията върху биологичното разнообразие на видово ниво. Последното такова по-мащабно обобщение е от 2005 година и в таблицата са показани най-общите резултати за различни групи живи организми. Като са показани приблизителния общ брой на видовете, а също и експертна оценка на броя видове, които се срещат в горските територии. Ако се направи един бърз преглед на видовото разнообразие при различните групи организми, при различните систематични групи, нормално е да започнем с растенията. За богатството на растения на Балканите и в частност в България, още в първата половина на 20 век един английски ботаник Уилям Търил казва, че Балканите са по-богати на флора, отколкото всяка друга сравнима област на Европа. Независимо, че другите два южни полуострова, Иберийския и Апенинския полуостров, също са останали незасегнати по време на заледяванията, относителното богатство на флората е най-високо на Балканския полуостров, което поне отчасти се дължи и на източните биогеографски влияния, които проникват в полуострова. Например, само мъховете в България са над 750 вида, а около 2/3 от тях, според експертна оценка на бриолозите, се срещат в гори и горски територии. Папратовидните и семенни растения са над 4100 вида. От тях 60 вида са спорови растения – папрати, плауни, хвощове. 19 вида са голосеменни растения, включително 17 иглолистни, и има над 3000
водорасли, освен семените растения, и вече бяха посочени 754 вида мъхове. Характерна особеност на балканската, включително и на българската флора, е високия процент на ендемизъм. Ендемитите са видове, които имат ограничено разпространение само в определен географски район. На територията на България са установени 300 вида балкански ендемити с естествено разпространение само на Балканския полуостров, а български ендемити само на територията на България са 186 вида. На фигурите са представени някои от по-известните ендемични растения, например познатата на всички бяла мура, чието естествени находища са само на Балканския полуостров. Едно от най-популярните растения балкански ендемити е родопския силибрек Хаберлея родопензис. Него го наричат възкръсващо растение, защото този вид има много силно проявена способност за анабиоза. Може да редуцира жизнените си функции и така да прекара неблагоприятния период. Експериментите са показали, че изсушени, хербаризирани растения от този вид, ако 2 години след това бъдат поставени отново в подходяща среда, с достатъчно влага, могат да възстановят жизнените си функции и оттам идва това название възкръсващо растение. Освен ендемизма, друга особеност на нашата флора е, че се срещат голям брой растения, които са или редки, или застрашени по някакъв начин и поради това са защитени както от Закона за биологичното разнообразие, така и по силата на много международни конвенции, които България е ратифицирала. Всъщност, наличието на толкова много редки видове, повечето от тях с много специфични екологични изисквания, е следствие от изключително разнообразните условия на средата, които съществуват на територията на България. На тези фигури са представени някои красиви примери за флористичното разнообразие на територията на България. Тук има както ендемични, така и редки и така и по-обикновени растения. На снимките се виждат поред на представянето мечото грозде, което е лечебно растение. След това е гризебаховата теменуга, която се среща само на Балканския полуостров. Жълтата тинтява, която е по принцип с широко разпространение, но е представена с малко индивиди, тъй като се събира за лечебни цели. Мащерките са много видове, над 20 на територията на България. След мащерката е снимката на много популярния мурсалски чай и накрая е ендемичната за Рила планина божествена иглика или още рилска иглика. Продължаваме с примерите за флористичното разнообразие. Някои от тях са ви добре познати, като червеното омайниче, вдясно еделвайса, в средата е едно по-рядко растение, наречено мечешко око. Долу е бялата мура, един балкански ендемит наречен балкански вечерник, динарски вечерник и петнистата тинтява. Както беше споменато и преди малко, на територията на нашата страна се срещат около 4900 вида гъби, включително микромицети, т.е. гъби с много малки размери, незабележими с просто око, а също и групата на лихенизираните гъби, по-популярно известни като лишии. Освен голямото разнообразие, тази група организми е интересна и с това, че може да бъде много полезна както като източник на храна, така и като суровина за производство на лекарства. Ако хвърлим
поглед върху животинското разнообразие, виждаме, че там нещата са доста по-сложни. Като илюстрация може да се спомене само това, че цялата флора на България досега е събрана в 11 тома и се очаква да излезе още един. Фауната на България досега са излезли над 30 тома и не се знае още колко се очаква да излязат. Тоест животинските видове са много повече, като най-голям дял от тях се пада на насекомите. Това са общо взето известни факти. Ако трябва да споменем малко по-конкретно разнообразието по групи, безгръбначните са повече от 5000 вида. Тук влизат и мекотелите, всички типове черви и така нататък. Насекомите са повече от 22 000 вида, като изследванията продължават и прогнозирания брой е около 40 000 вида. От тях близо 3000 вида пеперуди, бръмбарите са около 6000 вида. Тук така полусериозно можем да цитираме един английски биолог Холдейн, който на въпроса какво мисли за Бог, той отговаря, че Създателят, ако съществува, е имал голяма слабост към бръмбарите, тъй като тогава, по негово време, бръмбарите са били 1/4 от броя на всички животински видове. Сега са 1/4 от броя на насекомите. Паякообразни, включително акарите, са около 2600 вида и мухите от всички разреди са повече от 12 000 вида. Тази информация, тези данни се отнасят за всички видове на територията на страната, но установената от показаната по-рано таблица закономерност е, че от видовете поне 2/3, а понякога и до 3/4 се срещат и в горите, и в горските територии. От гръбначните животни започваме с рибите. Те са, както всеки знае, изобщо не са свързани с горите и горските екосистеми, но все пак през горските територии протичат реки и поне част от видовете риби могат да бъдат намерени в тези реки, минаващи през горските територии. А освен това, горите, всеки знае, че имат важно значение за регулирането на кръговрата на водата и поради това имат косвено значение към съществуването на наличното разнообразие от този клас животни. Рибите, установени у нас, са общо 218 вида. Може междувременно да са станали и повече, тъй като това е процес, който не спира. От тях вижда се, че повечето от половината са в Черно море, а останалите са свързани с сладководните водни басейни. Земноводните и влечугите са 53 вида, от тях опашатите земноводни, дъждовните и тритоните са 5, безопашатите земноводни жабите са 12, костенурките са 4, гущерите са 13 и змиите са 17, от които 2 изчезнали от територията на страната. Около половината от тези видове земноводни влечуги могат да бъдат намерени и в гори и горски територии. Тук са представени някои от земноводните и влечугите от фауната на България, от животинското разнообразие на България. Има и влечуги, костенурките и змиите, има и земноводни опашати и безопашати. Изобщо разнообразието е достатъчно добре представено. А тук са представени някои от по-редките влечуги у нас. Трите вида от семейство смокови, черновратата стрелушка, леопардовия смок и ивичестия смок, наричан също кощерица. А в дясно е ивичестият гущер, който е най-дългия наш гущер, с изключение, разбира се, на двата безкраки вида, жълтокоремника и слепока.
Когато говорим за разнообразието на птиците у нас, не можем да не споменем наличието на двата прелетни пътя. Единия, най-значимия по Черноморското крайбрежие, наречен Вия Понтика, и втория, който е, за съжаление, поизоставен от птиците, тъй като минава през сравнително гъсто населени райони. Това е по долината на Струма, на север по долината на Искър, наречен на името на Аристотел, Вия Аристотелис. Но независимо, че през
Натура 2000. Значението на природните местообитания се подчертава и от факта, че в издадената червена книга в 3 тома, третия том е посветен на природните местообитания. И от 165 местообитания, включени там, около една трета, или точно 56, са горски местообитания, доминирани от дървета и храсти. И тук не трябва да ни подвежда броя, независимо, че като брой те не са много. В повечето случаи това са местообитания, които заемат големи територии и имат важна средообразуваща роля. Тяхното значение е оценено по достоинство и от Изпълнителната агенция по горите в сътрудничество с изследователи и преподаватели от Лесотехническия университет и от Института за гората беше издадена специална книга с указания за стопанисване на горските природни местообитания. Благодаря за вниманието. Честита седмица на гората!